Помислете си само да посветите целия си живот на една единствена огромна цел – да водите народа си през пустинята, десетилетия наред, само за да стигнете до прага на обещаната земя, да я видите, но да знаете, че никога няма да стъпите в нея. Днес ще се потопим точно в тази история, в последните мигове на един легендарен водач и в жертвата, която всъщност определя цялото му наследство. Достатъчно е, Господи, видях я. Само си представете тежестта на тези думи. Изречени в самия край на един 120 годишен живот, те носят в себе си цяла една епоха. Това не са думи на примирение, а на изпълнен дълг. Нека видим как точно се стига до този невероятен момент. И така, преди да стигнем до самия финал, нека се върнем мъничко назад, защото това не е просто краят на едно пътуване. Това е кулминацията, завършъкът на едно изпитание, което е продължило десетилетия и е оформило съдбата на цял един народ. 120 години. Само си го представете. Това е повече от един човешки живот. Това са години изпълнени с битки, с съмнения, но и с непоклатима вяра. Години, в които един единствен човек е носил на плещите си надеждите, страховете, бъдещето на всички. И сега, в самия край на този път, му предстои последното изкачване. А контрастът тук е просто поразителен. Като погледне назад, какво вижда? Само спомена за пясък и камъни, за жажда, за безкрайно скитане. А напред? Напред е една съвсем различна картина. Видение за зелени долини и течещи реки. Бъдеще, за което се е борил, но което никога няма да познае отблизо. Точно този контраст прави последния ми поглед толкова силен. Започва изкачването до планината Нево и всяка една крачка е борба. Тялото е изтощено, разбира се, но духът е абсолютно непоколебим. Това е последното изпитание, последната стъпка в едно пътуване, което е било целият му живот. Нека се опитаме да си го представим. Горе, на върха. Виещ вятър, който буквално помита всичко наоколо. Слънцето е силно, а въздухът е остър, режещ. Всяка стъпка е съзнателно усилие, всяко вдишване е борба. Но в очите му няма умора, има само решителност. Той знае, че е почти там. И тогава всичко утихва. Пълна тишина. Вятърът спира. Сякаш целият свят е затаил дъх. Горе, на върха на планината, между небето и земята, Мойсей е сам. Това е моментът на истината. Затишието преди великото откровение. И ето, стигаме до кулминацията на цялата история. Моментът, в който Мойсей най-накрая вижда със собствените си очи земята, за която е мечтал през целия си дълъг живот. Точно в тази оглушителна, пълна тишина се чува глас. Глас, който сякаш идва от всякъде и от никъде едновременно. Глас, който го призовава да вдигне очи и да погледне. Това не е просто покана. Това е повеля. Завесата пред бъдещето ще се вдигне. И погледът му започва да пътува по хоризонта, воден сякаш от невидима ръка. Първо на север вижда хълмовете на Галаад, после на запад сребърните листа на маслиновите гори. В центъра се разстилат плодородни полета, а далеч на юг морето блести като разтопено злато. Пред очите му не е просто пейзаж. Това е картата на една мечта, която съвсем скоро ще стане реалност. А на лицето му там се чете всичко. От една страна е гордостта на водача, който е довел народа си до целта. Но се вижда и копнежът. Копнежът на човека, който никога няма да вкуси плодовете на своя труд. И някъде най-дълбоко, скрита под всичко останало, е тихата скръб на приемането. И явно това е цената на лидерството. Но след тази величествена, спираща дъха гледка, идва и истината. Ключовото, сърцераздирателно послание, което ще определи окончателно съдбата му. Дадох ти да я видиш с очите си, но няма да влезеш там. В тези няколко думи се крие цялата горчиво-сладка истина. Мечтата е реална, пред очите му е, но не и за него. Това е върховният парадокс, нали? Да изградиш бъдеще, в което за теб самия няма място. И как завършва всичко това? Може би с гняв? С разочарование? Не.
завършва с едно дълбоко усещане за мир и приемане на съдбата. И това ни кара да се замислим, какво всъщност означава успеха? Дали е просто да достигнеш целта, или е да дадеш възможност на другите да я достигнат? За Мойсей отговорът изглежда ясен. Неговото наследство не е земята, която вижда, а народът, който ще я наследи. Пътуването. То се оказало самата дестинация. Реакцията му казва всичко. Една единствена сълза, може би за това, което никога няма да бъде. И една нежна усмивка за всичко, което е постигнато. В този момент няма и капка горчивина. Има само мир. В крайна сметка, историята на Мойсей оставя след себе си един голям въпрос, който оттеква и до днес. Кое е по-важно? Да достигнем собствените си върхове или да помогнем на другите да изкачат своите? Това е въпрос, на който всеки от нас трябва да си отговори. Защото понякога, може би, най-великото наследство е бъдещето, което сме създали за тези, които идват след нас.